I explained that part of the reason is we are doing a series of profiles of different important political figures in Central and Eastern Europe. Много ви благодаря за това, че намерихте време да говорите с нас. И както поясних в своето запитване, ние правиме поредица от профили на различни европейски лидери. Лидери европейски. Силно звучи. European leaders. Благодаря за посещението. But thank you very much as well for taking the time to come. Yeah, thank you for seeing us. So I will ask a bunch of questions about your own political vision and Bulgaria, but maybe to start with, because this week we had some interesting news about UK and Bulgaria, I just wanted to start by asking you about this meeting you had with the British ambassador over the possible poisoning of Mr. Gebre. Като цяло бих искал да задам въпроси, свързани с вашите политически виждания за бъдещето, политическата ви визия и България в това число. Но тъй като съвсем наскоро ви имахте среща с британската посладничка, исках да започнем, може би, с този въпрос. Каква беше темата на разговора? Доколкото разбрахме, беше свързано с потенциалното отравяне на господин Гебрев. So I was curious who initiated that meeting. Did the British ask to have it, or did you have some information to share with them? And if there's anything you can say so far about what's happened with the investigation. И ме интересува кой инициира тази среща, дали от британска страна е била инициирана или по-скоро от българска страна, за да бъде споделена информация, и ако е възможно, какво бихте могли да ни кажете по случая на този етап? Знам доста, ще бъда пестелив, тъй като в момента тече разследване. I know a lot about the case, but I will limit myself to what I can tell you because there's still an ongoing investigation. И включително и днес британски колеги тук. Even today we have British colleagues that have come here. Които са вместо с българските правоохранителни органи водят това разследване. They work jointly with the Bulgarian authorities, the Bulgarian law enforcement authorities, and are jointly conducting the investigation. В първи момент, който получихме информация, че вероятно би могло да има и друга версия за отравянето на господин Гебрев, The moment we received information that potentially there could be another lead related to a potential alleged poisoning of Mr. Gebre. В същия ден беше информиран английският посланик. We immediately also informed the British ambassador about that meeting. И офицерите от партньорските служби. As well as the officers from our partner organizations in Great Britain. When was that? Кога се случи това? Наскоро ли беше? Преди няколко месеца. Several months ago. В същия ден. But on the same day we received this additional. От този момент, тогава до сега, работиме абсолютно във всяко едно отношение в партньорство с британските служби. From that moment onwards, along all lines, we have been working very closely together with the British law enforcement services and authorities, including today. There is a British team here on the ground. И срещата беше с британския посланик с една цел да се обяви на българската и британска общественост, че службите и правоохранителните органи на двете страни работят на 100% пълен обем заедно. And the main goal of the meeting was to assure the public, both Bulgarian and British, that the Bulgarian and British law enforcement and intelligence services are working very closely together, jointly, to work on this investigation and bring it to an end. And is the British team, is it a police team? Британският екип, който е тук, полицейски екип ли или друг вид? Разследваш да го нарече. Let's call it an investigation team. Okay, and just finally on that, I know that you can't say much about an ongoing investigation, but the information that we saw released by Bellingcat about the man who had a passport, at least in the name of Mr. Fedotov, do you believe that to be
an active lead, a sort of plausible theory that indeed this was a GRU agent who was in Bulgaria at the time of this poisoning. Знаем, че не може да кажете много по отношение на разследването, но наскоро имаше публикация от изданието Bellingcat, в която се споменава мъж с паспорт, който сочи, че този мъж е лицето Федотов, и за който се предполага, че е свързан с ГРУ. Дали смятате, че това е реално потенциална достоверна линия, по която разследващите биха могли да работят или не? Всичко, което имаме като информация за пребиваване, движение, местостоене, партньорства на въпросното лице, съвместно с британските служби, е предоставено на британските. All information that we have related to the movements, the residents, the partnerships, the contacts that this person has had and that we know of has been provided to the British Law Enforcement and Intelligence Service. Така че предлагам да оставим разследващите да завършат целия цикъл от необходими действия, за да не влеземе в друга орбита на изказвания, които аз винаги съм избягвал. And that is why I suggest that we let our services work and do their work and come to results and conclusions, so that you and I, we don't transfer things into another orbit in relation to this investigation, which is something. От първия миг, когато сме чули и за Новичок, и за всичко останало, ние сме потърсили партньорството на Великобритания. From the moment that we heard the news about Novichok and the name Novichok and all other relevant information, we've immediately been in touch with our British partners. По всички легални канали. Along all legal channels. But it looks a bit strange for you, right? Because you were one of the only countries that decided not to expel any diplomats from Russia after the Skripal poisoning. And now it seems maybe one of the same guys who was actually involved in that was also here carrying out this kind of act, possibly. Но не изглежда ли малко странно това, че България бе една от малкото държави, която не изгони руски дипломати, във връзка с случая Скрипал, а сега се оказва, че едно от лицата, което се смята, че има връзка с случая Скрипал в Великобритания, е пребивавал на територията на вашата страна. Ние бяхме солидарни и отзовахме посланик от Москва. Demonstrate our solidarity and alignment, and we did recall our ambassador from Moscow. И пак казвам, нека да завърши разследването, защото към този момент не можем да твърдим нито една версия. But as I said, let us see how the investigation goes. Currently we cannot confirm any of the lines of investigation, any okay. of the lead. All right, thank you. And then I would ask, and I have to ask you one question, because I come from a small island where everything is going horribly wrong at the moment. Do you think there's any chance that Brexit is not going to happen? И нека сега да сменя темата, тъй като идвам от един сравнително малък остров, където в момента нещата не се случват както трябва. Дали смятате, че всъщност има шанс Brexit изобщо да не се случи? Колко да е малък остров? How small is Brexit? Аз сега сме на един полуостров. Балкански, където надали е по-лесно, отколкото на вашия остров. And not so much comparing to size, but in terms of challenges, I would say our challenges here are not less than the ones you're currently facing. Вижте, аз от самото начало съм крайно с голямо нежелание научих желанието да излезе Великобритания от Европейския съюз. Well, let me see how I should phrase this, but to be honest, it was with great
unhappiness that I found out that Britain is actually intending to leave the EU. Великобритания е една от най-мощните икономики в Европа. Great Britain is one of the most powerful economies within the European Union. Няма положителен изход от Brexit. So there is no positive outcome after Brexit that we can expect. Въпросът е да се минимализират щетите. The point is to minimize the damages. Към този момент това, което виждам, не съм оптимист. In terms of what I'm currently witnessing, I can say that I'm not too much of an optimist. Затова и на Европейските съвети винаги съм подкрепил Тереза Мей. That is why during our European Council meetings I've always supported Theresa May. И на нещо, до което винаги много съм държал, поне на английските специални служби да им се даде такъв ексклюзивитет, специалност, че по никакъв начин да ни се наруши партньорството с тях. И в Европол, и във всички други организации. And one of the things that I personally have always been adamant about and insisted on is that the British Special Services, intelligence and law enforcement services should be granted a certain exclusivity in terms of their partnership with the EU member states after Brexit, both in terms of their joint work within currently within Europol and in terms of other organizations and facilities that are used. От много години в предишната ми длъжност на главен секретар на МВР съм работил години с тях, много години. I have worked with the British Law Enforcement Intelligence Services for many, many years back when I was in my Просто capacity as Secretary General of the Ministry of Interior. Борбата с тероризма, пролиферацията, контрабандата, трафика на хора, изпирането на пари. Как ще работим в друг режим? Не си го представям. I cannot really imagine how we will be able to continue to work as successfully as we do now within the EU in terms of counteracting to terrorism, to arms proliferation, trafficking in goods and human beings, countering smuggling of excise duty goods, money laundering, anti-drug trafficking, държава в договора да бъде направен такъв ексклюзивитет. And that is why I've always insisted that such an exclusivity clause be included in the potential agreement that will be signed for Brexit. От друга страна сме притеснени, защото имаме стотици хиляди български сънародници, които са в Великобритания, работят, учат, пребивават. Много британски граждани вече има в България. Also we have certain concerns and anxieties about the 100,000 Bulgarians that reside in the UK, that study there, work there, or are there for other reasons. Also in terms of the British nationals that reside in Bulgaria, because we have quite a substantive British expat community here. Така че, в край на краищата съвета го решава. Мишел Барние свърши много работа. At the end of the day, it is the European Council that will decide. Към този момент имаме решение, което подкрепихме, цялото уважение към Британия. Michel Barnier has done a very good job. Also, we have come to a mutual decision, position of sorts within the Council in terms of Brexit and Great Britain. Не мога да кажа повече от това. But beyond that, I would not be able to say anything further. But are you confident that the guarantees that Bulgaria has been given about Bulgarian citizens in the UK are sufficient, or do you still have some worries about that particular issue? По отношение на гаранциите, които са ви дадени до този момент, по отношение на статута на българските граждани, които пребивават в Великобритания, вие сигурен ли, уверен ли се чувствате, че те са достатъчни или все още имате някакви притеснения? Самият договор беше записано, че с особено внимание ще следим този процес.
In the text of the agreement itself, it's been written that we will closely be monitoring this process and working on this process. Ай със лично съм говорил с госпожа Тереза Мей, тя казва, че ще направят всичко възможно да не стане тежък. And I've personally spoken to Prime Minister Theresa May, and she has assured me as well, as have I, that we will do everything we can not to cause any serious troubles or challenges, and to take care of any challenges that are in the way. По време на българското председателство са идвали много министри британски. During the Bulgarian presidency of the Council of the EU, very many of the British ministers, state secretaries were here as well. Theresa May herself also was here to participate. Така че сме направили всичко възможно от наша страна отношенията с Великобритания да ни бъдат великолепни. So we've done everything within our power for us to maintain the great relationship that we have shared with Great Britain so far. But you said you're not optimistic that things can stay the same. Whose fault is that? Is that Theresa May's fault? Is that the EU should have been more flexible? Но казахте, че не сте толкова оптимист по отношение на това какво следва след Брекзит. Това дали е вина на Тереза Мей или по-скоро вина на Европейския съюз? Как смятате? Аз не крия, че с Дейвид Камерън бях много добър приятел. I have never hidden the fact that I was very good friends with David Cameron. А госпожа Тереза Мей познавам още от вътрешен министър. But I have known Madam Theresa May since the time she was с първия британски премиер, с който съм работил, беше Гордън Браун. But going even further back, the first prime minister that I've worked with was Gordon Brown. Никога не бих си позволил да дам оценка на колега. And I would never allow myself to give an evaluation about a colleague because I am very acutely aware of what it means to be a prime minister. Я виждам как на съветите се бори се срещу 27 в други страни. And I know how difficult it is to be in the position of prime minister, and I have seen Theresa May, the way she really puts in all effort to interact and to provide arguments to all those other 27 members of the European Council that she's challenged by. И на нас не беше лесно да подпишем договор за добросъседство със Северна Македония сега, но го направихме заради перспективата на съседите. There is no easy issue faced by any prime minister, and I can say that, for example, it wasn't easy when I had to work on the issue of reaching an agreement between Skopje and Athens. But now what we have is the Republic of North Macedonia, and we've come to a resolution of that issue. Mm-hmm. So you feel sorry for Theresa May? You think she's got a difficult position trying to sell this impossible thing to the EU. Тоест, вие на практика, разбирам, съжалявате Тереза Мей за трудната ситуация, в която се намира, в това, че трябва да продаде почти невъзможно нещо. Because some European leaders seem to be quite angry at this point. They think she's been asking for impossible things. She's been asking, nobody quite knows what she wants. But my colleagues in Brussels tell me there's a lot of frustration, but it sounds like you have sympathy for her. Казвам това, защото чувам от колеги и източници в Брюксел, че тя се опитва да иска невъзможни неща пред Брюксел, че може би не знае какво прави, но по-скоро на мен ми се струва, че ви симпатизирате, че смятате, че се намира наистина в доста трудна ситуация. По принцип симпатизирам на британския народ. I sympathize in general with the British people. И цена неговия избор. But I also respect the choice that the British citizens have made. Бих искал думата съжалявам Тереза Мей да не употребя. And I would definitely not want to use the phrasing to feel sorry for Theresa May. Премиер на Британия е, мисля, висока чест. And I rather think that being the Prime Minister of Great Britain is a high honor. Просто бих казал, не бих искал да съм на нейно место в този момент. But I would rather say that I would not want to be in her place at this time, in her position. Тя се бори много. But she's fighting it hard. She's putting in all effort.
to make it work. Okay. And then moving on to Europe and the upcoming European elections, you know, there's a lot of talk at the moment that the future of the sort of two competing visions for the future of the EU and what the EU is going to look like would be, on the one hand, Mr. Macron's vision, on the other hand, Mr. Orban's vision. Which of those two models of future Europe do you feel closer to? Сега по темата за Европа, бъдещето на Европа, предстоящите европейски избори. В момента има две различни визии за какво трябва да е бъдещето на Европа. Едната визия е тази, която се лансира от президента Макрон. Другата е тази, която се лансира от Виктор Орбан. Според вас и вие, коя позиция предпочитате и бихте подкрепил? Ние си имаме българска позиция. We have a Bulgarian vision and position on what the future of Europe should be. Тя в определени тези съвпада или не съвпада с позицията на колегите. And there are certain aspects of our vision that coincides with one or the other, either the Macron or Orban vision, and others that don't. Действително съм разтревожен от отзоваването на посланик на Франция от Италия, защото Италия и Франция са основите на Европейския съюз. I am concerned though of what we've seen lately, the recall of the French ambassador to Italy, and I say this because both France and Italy are two of the cornerstones of the EU. Но ние имаме прилики в тезите, но имаме и големи различия. So we have, in terms of our theses, our positions, our positions, things that coincide with the two. Ако ви интересно, ще ви кажа. The other vision. Къде са ни? Others that don't. Различията и прилики. I will tell you, if you want to, certain, some examples of where I see similarities with one or the other vision and where I don't. Моето виждане по въпроса. Basically, to tell you my vision of things. Европейския съюз е най-доброто място за живеене в света. Firstly, the EU is the best place to live in the world. Без алтернатива. Бил съм на всяка по-добро място от нашата Европа няма. No alternative to that view from my side. I've been all over the world and I can say that there's no better place to live than the EU. Второ, много се говори за бюрокрацията в Брюксел. Secondly, there's a lot of talk about the bureaucracy in Brussels. Считам обаче, че няма шанс да се управлява 27, а доскоро бяхме и 28 страни с огромни програми без необходимия брой. По някой път дори изглеждат много, но експерти, които да го правят. And I don't see, however, how 27 member states, up until recently 28, could be streamlined and governed properly from Brussels and to align their various national programs and without there being enough and sufficient capacity in Brussels, enough experts. Да, някой път и ние се ядосваме, когато комисар или експерт ни налага процедури. Sometimes we Bulgarians also get upset when a certain commissioner, for example, imposes an infringement procedure against Bulgaria. Но аз не виждам друг инструмент, по който да могат да се дисциплинират 27 държави. But on the other hand, there is no other instrument that I can think of to align to discipline 27 member states. Единството на Европейския съюз е най-важното нещо, което трябва да се пази. The most important thing that we need to safeguard is the unity of the European Union. А така конструиран member states. Съюза с Европейски парламент, Европейска комисия и Европейски съвет, това е връх на демокрацията. And the construct itself of the EU, having a European Parliament, a European Commission, a Council, this is the foremost model for a prospering democracy. На колективния орган. Of a collective structure, body. Нито едно еднолично решение не може да се вземе в Европейския съюз.
basically no decision within the EU can be taken unilaterally. Никой не може да излезе да чук на масата и да каже така ще стане. No one unilaterally can get to the table, stomp on the table with their hand and say this is the way we're going to do it and impose it on all others. Има съвет, има парламент. There's a council, there's a който parliament. Който контролира всички дейности. That basically controls. Това е една съвършена демокрация. And provide checks and balances. This да, is има своите недостатъци чрез бюрокрацията около нея. Ценността е най-важната. Yes, we have a substantive bureaucracy that people speak of sometimes, but they also serve to uphold the values that are intrinsic to the EU and the European membership. България е единствената държава, която се прави по-европейски, спазвайки всички права на човека с миграционната криза. And in terms of Bulgaria here, I can say that Bulgaria is the front runner, the only country within the EU maybe that did the best job in terms of managing the migration crisis. И ние направихме предпазно съоръжение, което е по-голямо от на Виктор Орбан. We also erected, put up a protective facility, a fence of sorts that is maybe larger than that of Viktor Orban. Ние го наричаме съоръжение. So we do refer to it as то подпомага граничната ни полиция. Because it serves to support our border police and border management. Даже не беше идвал британски премиер десетилетия в България, Дейвид Камерън дойде и го заведох на границата с Турция да види. And actually, you probably are aware, David Cameron came to visit Bulgaria. A British Prime Minister had not been to Bulgaria in 10 years, so he came and we took him to actually visit the protective facility at the border. Остана удивен. And he was actually amazed, impressed by what he saw. Всичко се контролира с високопроходима техника, термокамери, термовизии. He was impressed by the fact that everything is controlled and managed via state-of-the-art equipment with rugged terrain vehicles, with special surveillance cameras. We have helicopters that survey. Най-добрите. We have some of the best border surveillance ships in the Black Sea. Of the SCAC type. И споразумението с Турция ни работи прекрасно. And also the agreement that we have with нула миграция. Is also executed properly, so that has led to a result of 0% migratory pressure at our border. А колкото е топло Черно море, толкова и Гръцкото море. And here I'll say this is important because the Black Sea is actually just as warm as the sea around Greece. Хиляди британци идват на почивка в България. Ля. Also thousands of Brits come to vacation in the summer. Само on the че нашето море се охранява като външна граница на Европейския съюз, така както трябва. However, we can say that our border, which is the external border of the EU, is being managed and protected the way it should be done. And in terms of, the Turkish-Bulgarian border and the external border of the EU. Mm-hmm. And in terms of then the ongoing argument in the EU about quotas and refugee resettlement programs, where we see the sort of Merkel versus Orban position come out, where do you stand on that question? По отношение на квотите, по отношение на разпределението на бежанците в Европа, където имаме пак две противоположни позиции, тази на Меркел и тази на Орбан, вие къде се позиционирате? Аз се позиционирам там, където ми е мястото. My position is there where my place is. Моят ангажимент е да пазя външната граница на Европейския съюз. My commitment is to protect and manage well the external border of the EU. И я пазва на 100%. And that is what I do 100%. Това трябва да правят всички държави. This is what all states need to do. Това е моята съпричастност. That is my commitment and that is the way I am engaged in the whole process. Всеки ден ние командироваме от вътрешността на страната полицаи на граница. Every day we deploy police officers to assist our border police from the internal part of the country to the borders. Какво трябва да направим? We have invested in good management of the border. What more should we do?
и Виктор Орбан, и той гледа, и той гледа границата. Here I'll mention that Viktor Orban also came to visit Bulgaria and we also took him to see our border. И Манфред Вебер беше да гледа. Manfred Weber was also here. Кой ли не? A lot of people, a lot of officials were here. Вие сте направили страхотни неща, а ти си мълчиш. And actually most of them did remark that wow, you've done very impressive work here, but you're keeping quiet about it. And I said, no, actually here you. Много говориш, само сгрешиш. But I have learned that if you talk too much, you're bound to make a mistake. България е външна граница, 100% и охранява. Bulgaria is an external border of the EU and there is 100% border management. Така че тези, които не са си свършили работата, да си поемат последствията. So here I'll say that those who have not done their work in that regard should take on the consequences. Ако ме бяха послушали преди 4 години, всички да направят това, което направихме ние в България. If they had listened to me, my fellows, about 4 years ago when I was telling them, let's do what Bulgaria is doing. От сега, като дойдат мигранти, идват в България на контролно-пропускателния пункт. Because what Bulgaria has now managed to achieve is actually when we do have asylum seekers, migrants come to our border, they do come to the legal border checkpoints. Добър ден. Как се казвате? Документите. There they are. Да отивате. Greeted of course by our officials. After their name, they abide by the procedure, provide their fingerprints, they get medical examinations базата. And follow all the procedural rules. Така, there's a си е закон. Just abiding by the rule of law. Просто ние спазваме закона. And that's what we're doing. Abiding by the law. Who are the people that haven't done their work? Според вас, кои са тези, които не са си свършили работата? Да. Кои са тези хора, които не са си свършили работата в други държави? Те си ги знаят. They know who they are. Които искат сега да релокираме. Those are maybe the ones that currently are really insistent on relocation. Mm-hmm. And what did you mean when you said you've learned that if you speak too much, you make a mistake? А какво имахте предвид, когато казахте, че сте се научил, че когато твърде много говорите, може да направите грешка? Виктор Орбан първо се хваляше много с оградата. Well, let's take Viktor Orban for example. He was boasting about his so-called fence. И така, всички да му се карат. And he was immediately reprimanded. Така че, освен това, аз съм на принципа, свършваш си работата и я показваш. I am rather more of the principal position that first you actually get the work done to reach your final product and then you talk about what you've done. Скоро беше преди една седмица министър на вътрешните работи на Дания. About a week ago we had a visit by the Danish Minister of Interior. И тя ходи там на граница. She also wanted to visit the border. Изведете изказването публично. And you can actually look online to find her remarks that were made at the border. Всеки метър се контролира от термокамера. Each meter almost is surveyed and controlled by гранична полиция, за една армия. Border cameras. Mm-hmm. And we also have of course our border police. И всеки ден, ако някой особено през гръцката граница, мине, се залавя във вътрешността. Страната се вкарва в център. Also, in terms of our Greek-Bulgarian border, if we do ascertain that there has been illegal crossing of our border, these persons then are intercepted inland, in the territory of Bulgaria, and преди then taken to their respective center to have their application assessed and their status assessed. Господин Бума, шефа на една от партиите от НДП в Холандия. Also, a couple of months ago, maybe a little bit more, we had Mr. Бума, who's the chair of one of the parties in the Netherlands, also visit. Вижте му публичните изказвания. You can also read his remarks online. Работиме и си мълчим.
We've been working. Изпълнява ангажимента към Европейския съюз. Not boasting, but we have in actual fact fulfilled our commitment to the EU. But is this, I mean, that's interesting. It sounds, when I was talking, to look a bit more broadly, when I was talking to a diplomat in the region, they were saying to me, oh, like Bulgaria is very interesting because, you know, you have some of the same concerns about corruption, about rule of law, about all of these issues. But in Brussels, everybody loves Borisov, everybody loves Bulgaria. He doesn't get the same criticism as other countries in the region. Is that because you've managed to charm everybody, or is it because you managed to stay out? How have you managed to achieve that? По-общо погледнато, тук всъщност ще задам един въпрос, свързан с коментари на дипломат от региона, когато познавах и с когато имах възможност да говоря. И разговаряхме си за България. Стана дума, че и относно вашата страна има някои притеснения, опасения относно корупция, върховенство на закона. Но въпреки това, такава силна критика към България и към вас няма, както относно някои други. Това на какво се дължи? Защото успявате да ги умаете? Или, както вие казахте, защото си мълчите? Или защо? Не, защото работим. No, because we work. We actually do our work and fulfill our commitment. Ако вземете докладите на Международния валутен фонд, Световната банка, you can just take the reports Standard & Poor's of the IMF, Moody's, Fitch, of the World Bank, of Moody's, Eurostat, Fitch, of Eurostat. И прочитате, те са най-обективни. And if you just read through them, they will give you the most objective information. Мониторинговия доклад на Европейската комисия. Or maybe the CVM of the European От 6 точки, 3 ги задраска. Out of 6 points включително along борбата с организираната. 6 points along which we were given recommendation to recommendations to introduce improvements. Не само че не си мълча. 3 out of those 6 we covered and they were taken off the recommendation list. So просто не викам. So you can follow up on that, but that the, I don't mean to say that I don't that I don't на съвет, или като yeah, кажа нещо, аз се аргументирам. If I speak out within the European Council, I present an argument да to support my thesis. There has not been a single European Council meeting when I have not expressed an opinion. Меркел каза колко ще вземеш мигрант, и аз казах, мога да взема само символично, един, двама, семейство. And for example, when Madam за да покажа солидарност, within one of our European Council meetings asked me, so how many migrants are you going to take in? And I said, directly, I can take in one or two or a family. For solidarity, I remember that we immediately took on 3. Аз съм си свършил работата. Така ли? Така. But I say this because I have, on the other hand, fulfilled all my other commitments. Що ще ме наказвате пак? So why do I need to, in a way, be punished to take on a further burden? Така че. И съм си го отстоял. And I have argued and presented the arguments to support my thesis. След това, борбата с контрабандата. And then in terms of counteracting to smuggling. Знаете, преди 10-15 години България беше наела Crow Angels, вашата агенция да пази границата. You know that several years ago Bulgaria had hired a Crown Agents, a British нула работа firm. Също. To support us in that regard, zero work was done. От две години и половина някъде функционира, направих един контрабанден център за борба с контрабандата. But now, about two and a half years ago, we set up a center, a specialized center. След това ще ви дам данните на British American Tobacco, на Japan Tobacco, на Philip Morris за нивото на контрабанда на акцизни стоки в Европейския съюз. And after we're done with this interview, I can actually provide you with a survey that was conducted by some of the by the major tobacco companies such as Philip Morris, British American Tobacco, Japan Tobacco International, others in terms of Bulgaria and the results of counteracting to smuggling of excise goods. Те на всеки 3 месеца правят замерване.
these tobacco companies, for example, every 3 months carry Европейския съюз по една методика във всяка кофа избират кофи за буклук и оттам изваждат кутиите цигари. Their methodology is based on the following. Every 3 months they have people, they have their representatives turn over trash cans within certain cities and towns. Колко са с бандерол, колко са без бандерол. And they check the empty cigarette boxes that have been thrown out to check which ones have an excise duty sticker on them and which ones don't. България бяха 34% преди 2 години и половина. About 2 years ago, the level of smuggling of tobacco excise duty goods was at the level of 34%. Сега са под 5%. Now we've brought down that level to below 5% within 2 years. Огромни цигарени фабрики, черни, работещи на черно, задържахме, вкарахме в арести. Десетки хора. Huge illicit factories for the production of tobacco goods that were in the dark. Алкохол. Were uncovered and disbanded. Сега същия мониторинг направихме на горивата. The same applies to counteracting to the smuggling of alcohol, and we've established now Меса, захарни изделия. The same type of center for counteracting the smuggling of fuels, of meats and other food products as well that are considered risk commodities. Това донесе милиарди повече в бюджет. As a result, we've managed to bring into our budget additional revenue that otherwise remained in the gray area. Затова си позволихме да вдигнем с 10% доходите на абсолютно всички. And that subsequently allowed us to increase the income, the salaries and pensions of the citizens of Bulgaria. За първи път бюджета давахме половин милиард повече за здраве. For the first time in a very long time, we also managed as a result of that двойно увеличихме учителските заплати. Half a billion leva for the healthcare sector. We increased twofold the salaries of teachers in Bulgaria. 150 милиона повече за хората с увреждания. Another 150 million additionally to be able to 150 милиона повече за армия, 150 милиона повече за МВР, за полицията. Also additional millions for the law enforcement services. Искам да чуете добре финансовите параметри. Armed forces of Bulgaria. И бюджета ни е на излишък. And apart from the fact that it is our policy to work towards improving our financial parameters, we also have achieved a trend over the past few years of a budget surplus. От 27% го свалихме на 20% ни външния дълг. In terms of our foreign debt, our state debt, наред със всички тези плащания, brought it down to 20%. Платихме 2 милиарда и половина дълг още. And apart from all of this, we managed to pay out 20%. A 2.5 billion leva debt so that we can bring down our state debt from 27% to 20%. Люксембург и Естония само имат такива. Only Luxembourg and Estonia. Тази година ще го сведа до 17.5. Have this level of state debt. And this year my plan is to bring под 5% down to безработица. 17%. Под 5% безработица. Under 5% unemployment rate. Нула инфлация. Zero inflation. Огромен фискален резерв. A huge fiscal reserve. Златен резерв в БНБ. We also have a gold reserve in our Bulgarian National Bank. Повишаващи си инвестиции. And increasing и то в заводи. In за първи път тая година износа ни за Германия е по-голям, отколкото вноса от Германия. These investments are in factories and manufacturing plants, and for the first time this year we've seen that our export for Germany is bigger than our import. Американската търговска камера, може да им дадеш доклада, каза, че два пъти повече инвестиции американски има в България. And also a recent survey came out issued by the American Chamber of Commerce in Bulgaria, which showed that actually the US investments in Bulgaria are 2 times more than what the official statistics show. 3.5% ръст на економиката. And also we have 3.5% economic growth. Okay, but if everything is
as wonderful as you paint it, why haven't more of the Bulgarians who have left the country over the past 10, 15 years come back? Because as I understand, that's quite a big problem for the country, that so many people have left and many areas are depopulated. Тогава, след като обрисувате такава прекрасна картина за ситуацията... Не, аз не обрисувам. Това са данни, които мога да ги влезеш и ги вземеш от статистиката. A picture that I'm drawing. This is the statistics show this. Но при положение, че са толкова добри условията в България, защо все още не виждаме да се завръщат българи, които са заминали, да кажем, преди 10-15 години обратно в България? Защото знам, че това в момента е определен проблем за България. В IT сектора се завръщат и то огромен брой. Actually, we are witnessing the coming back of Bulgarians. IT сектора в България расте три пъти по-бързо от европейски. Bulgarians have come back, and in the IT sector in particular. Тук за световните логистични центрове на Hewlett Packard, на много други компании. Coca-Cola. We've witnessed that. Но да не им казвам имената, да не стане проблем. We've witnessed an increase of three and a half times of the number of Bulgarians that have been coming back from abroad to work in our IT industry. And also we have some of the major IT and technological companies that have set up shop in Bulgaria, transferred their offices and centers here in Bulgaria. I'm not going to mention any names so that it doesn't appear some kind of advertising. Политическата класа в България правеше голяма грешка. Включително и аз. Also for very many years the political class in Bulgaria made many mistakes, including myself as a politician. Когато канехме инвеститори, ние казвахме квалифицирана и евтина работна ръка. Because what we were doing is голяма грешка. When we were trying to invest, and this is all politicians, myself included, when we were trying to attract investors to Bulgaria, we were advertising Bulgaria as a place where you have highly qualified workforce that gets paid smaller salaries. Защото отворения пазар at a lesser cost, a quality workforce at a lesser price. Накара квалифицираните да отидат на пазар, където заплатите са по-големи. At the same time, we were witnessing some of our highly qualified workforce go to countries where they would be paid higher salaries. Затова сега цялото внимание е обърнато към повишаване на доходите. And that's why currently our focus is rather to increase the income, the salaries within Bulgaria, that highly qualified workforce. Ако с този темп продължиме, аз съм убеден, че ще почне да се връщат повече. And I am convinced that if we continue in the same stride and continue with our accomplishments, more and more Bulgarians will be coming back. Защото в IT сектора заплатите са 4, 5, 6 хиляди евро. In the IT sector, for example, we're seeing that salaries have gone up to the levels of 4,000, 5,000, 6,000 euros. И когато си имаш и жилище в България, и когато и приятели да си тука, дори да вземаш няколко хиляди вече евро по-малко, отколкото в Лондон, ще предпочиташ България. At the same time, still the cost of living is much lower in terms of accommodation, in terms of utilities, etc. So I'm convinced that a Bulgarian working in London would prefer to come back to Bulgaria, even if the salary is maybe 1,000 or 2,000 euro lower than the one that they would get in London. They would still have a better standard of living coming back to Bulgaria. Освен това, България е свободата на словото, за което питахте. Всеки може да каже и да напише всичко. Also, Bulgaria is known for for freedom, freedoms and freedom of expression. It's a place where you can express yourself and say whatever you want freely. Да може да не е казано. There's nothing that you cannot say. Стотици сайтове, телевизии, печатни издания, какво ли няма? There are hundreds of media outlets, news sites. И жълти новини, и лъжи, всичко се тиражи. Including what we refer to, yellow press and false news outlets. Може ли само да задам един въпрос? Да. So, mentioning that, the freedom of expression and the free media, so if I can just bring the attention of GP Gate,
when also the European Commission has used it as an example in their annual report last year from November, saying that there were, during the investigation, there were documents burned and journalists detained. Is Bulgaria actually performing as Brussels is expecting to counter this? Тук исках и аз да задам един въпрос, като заговорихте за темата за свободата на словото, на изразяването във връзка с така наречения GP Gate и доклада на Европейската комисия от миналия ноември, когато стана дума за и в новините за това, че се предполага, че са били изгорени документи, свързани с дейността на GP Gate и са били задържани журналисти. Смятате ли всъщност, че България успява да удовлетвори заложеното в доклада на Европейската комисия, да отговори на очакванията? Така да си кажем истината, каква беше. Here maybe let's just say what the actual facts were, what the truth was about the case. Можем да покажем в колко часа вечерта, след 10, във всички случаи, след 22 часа, на нашия прес-център се получи сигнал. I can say that on that day, and it was definitely after 10 p.m., and there's camera footage of that and records. Госпожа Арнаудова след това може би го предостави. It was our press center here at the Council of Ministers that received the signal, and Madam Arnaudova, who is here въпреки with us right now, час, can provide you with information on that. Въпреки късния час. And in spite of the late hour of receipt of the signal, тя ме намери и незабавно разпоредих на МВР и службата за борба с организирана престъпност по този сигнал да почнат работа. She found me and I immediately tasked the unit for the Ministry of Interior and the unit for combating organized crime to investigate and see what is going on. Службите са направили веднага среща с въпросните хора. And our law enforcement services immediately had a meeting with сложили са секретни постове. The persons involved. И те не са ги задържали, а са ги спрели тогава, защото не са информирали, че отиват там за проверка. There were police outposts placed and the persons were not detained. Ние сме им дали офицер за връзка. Ако са му казали, ние отиваме еди къде си, никой нямаше това да се случи. Представете си, в Британия сайт пише на Тереза Мей в 11 часа, да, че има сигнал така. Can you imagine if Theresa May's office had received a signal from some kind of a website at that hour, and would she have also called its law enforcement services? Последствие бяха задържани 14 милиона от прокуратурата. Also бяха задържани 14 милиона къде? Лева. Къде? Или, в банката. Also 14 million. И в момента си тече разследва. Were frozen and were ascertained in a bank related to this case. Така че абсолютно всичко съм направил, което трябва. So basically I and my team we've done everything necessary. Но има и обратните случаи. There's other cases that we can speak of. Пак посред нощ се обаждах вследствие на това, че казаха, че има бит журналист. Other instances where I also reacted. Again, in the middle of the night, we received a signal that there was an alleged beating of a journalist. И пак така ме бяха информирали. I was again informed. Даже бях в Нью Йорк на ООН на среща. It was exactly when I was at the UN General Assembly in New York, and I think it was 2 a.m. in the morning that I received the call. Обадих се тук на директора на полиция да го питам как е възможно да допусна да бият журналист. And I called up immediately the head of for the Bulgarian police and I told him. Той започна да се оправдава, че не е така. You allowed that there be a journalist beat me. He started explaining that that's not the case, that's not what happened. Вярвам на журналистите. But I decided to believe. И на другия ден се оказа, дадоха един запис от друга камера, за която не са знали как журналистите се търкалят и имитират, че ги бият. And then the following day what happened was some footage came out of a това помните ли? Surveillance camera that initially was not known to exist. And it came out запознат, с господари на ефир. That journalist was actually simulating having been beaten.
да се запознаем с всички случаи. Хубаво да си говорите срещу държавата, но не е така. It's very easy to... България има ли нещо, което някой е искал да изговори срещу мене, правителство, и да не е направил? Often the case, is there a case when someone had wanted to criticize or speak out against the state or against me in particular, even that, and that they have not been allowed to? Може ли да се скрие? Кажете ми. Нещо да не стане публично. You can tell your British colleague as well. Is there something that is hidden or cannot become public, that is obstructed from becoming public? Ма честно го кажете. But please honestly. Няма как да се скрие. Нищо. There's no way to hide anything. Толкова телевизии на опозиции и така нататък. So many както и да. Media, TVs of the opposition просто... as well. So, but anyways. Дори днес да съм искал въпросите на... Even today, I did not ask in advance what questions you would like to ask me. Да съм ви питал. I've not even asked питате? The topics. Няма тема, по която да не мога да го... Yeah, you didn't, and there's not even a topic that I would hesitate to respond to. I appreciate that, and that was excellent. But there is a sense from speaking to colleagues, Bulgarian journalists here, that you're maybe not as open with them. When I was speaking to people here, they were saying it's very difficult to get to the Prime Minister. They don't feel that they live in a free, flourishing media environment. И много оценявам това. Това е така наистина, така че много оценявам това. Но споделям това, което са ми споделили български колеги, журналисти, които по-скоро казват, че за разлика от мен, нямат пряк достъп и чест достъп до вас, че не се чувстват, че може да получат пълна информация от вас, не се чувстват, че живеят в свободна медийна среда. Кой журналист ме питал и не съм отговорил? Is there a journalist who's asked me and I haven't responded? Всеки ден има представяни и те се струпват на... Every day I have public appearances and they swarm around me. Всеки ден. Every day. Ме удрят с микрофони, с камери. Every day I get hit. Така ли, госпожо? By a microphone or a camera here and there. Съм непрекъснато на публични. Is it not true, madam? I'm constantly in the spotlight and every day I have public appearances. Така че ако има частни медии и собствениците влияят на своите журналисти, то по никакъв начин ние не можем да се месим и в тази работа. So, on the other hand, if there are owners, private owners of media that intervene in the work of their journalists, that's another thing. There's no way that I or the state can control that. Вашия издател или вашия началник, какво ви казва, аз имам толкова влияние върху него, колкото и върху българските издатели. I have zero influence on, let's say, your editor-in-chief or your own, the owner or publisher of your edition, of your media. Проблемът за журналистите в България е, когато техните медийни собственици започнат да воюват помежду си. The problem in Bulgaria is when that the media owners start having wars amongst each other. Но ние нямаме... Нас ли... That's separate from you. You have no influence over those people. И това е отделно от вас, т.е. вие няма никакъв... Просто те си ни... Но аз съм го приел за нормално. No, and, but I have accepted the existence of such phenomena as something normal. Всеки ден се започват всички предания с негативни новини. And, for example, what we're seeing on a daily basis, every morning, the news starts with negative news. We've accepted it now as something normal because it's been happening for years on end now, for many years. Такива лъжи са тиражирани, че просто... And we've had instances where such blatant lies have been put out there. Съм спокоен, защото пък рано или късно, истината като излезе, някакси... But as I said, I feel comfortable because sooner or later the truth does come out. Okay. I think we're running out of time, so there's a couple more things that I wanted to ask. I mean, what I was getting at before, would you accept that there are problems with the way that transparency and the process of the distribution of EU funds takes place in Bulgaria? And what are you doing to make sure that transparency is there?
Понеже ми каза, че ми изтича малко времето, имам още два въпроса. Да се върнем отново на темата за прозрачността и разпределянето на парите от европейските фондове. Дали смятате, че това се случва в България по най-добрия ефективен начин и дали успявате да постигнете тази прозрачност и какво правите, за да я постигнете? Факт, че има и толкова много международни компании, чужди компании от Западна Европа във всички търгове. I think one fact that speaks on its own about the fact that there is transparency and accountability is that there are so many foreign investors in Bulgaria, foreign companies from Western European countries that participate in our bids and the tender procedures. Веднъж за метрото за близо 100 милиона разлика след това става. In addition to that, there have also been instances where when I have had even a small suspicion about a certain tender, I have stopped it Хемус, and subsequently we did achieve намалихме цената с 80 милиона. 100 million, for example, euro. A particular example that I can give that's more recent is the Хемус Highway tender, where we brought down the price by 80 million. Но ако направите на едно сравнение на цените на изпълнение на километър магистрала или километър ЖП линия в Гърция, България, Румъния, Унгария, примерно ако щеш Великобритания, ще видите, че България са най-ниските цени. Also, what you could do for yourself доста голяма разлика is do a comparison of prices per kilometer of highway construction or per kilometer of railway construction. И най-лесно се in Greece, Bulgaria, Romania, maybe even compare with Great Britain and you'll see that и най-лесно се вижда това в метро. And competitive prices. The easiest expression of what we've achieved in that regard is the metro line, the subway network that we have. Направете си една справка колко струва километър метро изградено в европейските държави и България. You can do a comparison of how much 1 kilometer of subway cost in Bulgaria to construct it and how much in other European EU countries. Защото за магистралите и ЖП линиите мога да ви кажа, че ландшафт има значение. Because okay, I can concede that има. In terms of highways and railways, the landscape also does impact the pricing. But in terms of subway, it's a different matter. So you compare. You don't feel that there's a problem, is your basic answer. You feel that when people have made accusations about a lack of transparency with EU funds, those are unfounded accusations. Т.е. да ви разбирам правилно, че вие не смятате, че има повод за притеснение относно прозрачността по търговете за разходване на европейски средства и случаите, когато има някои обвинения, че не е било направено по прозрачен начин. Правиме всичко възможно и затова има и прокурори, които има и обвинени, пък които не са спазвали правилата. We are doing everything we can to achieve that transparency and accountability, and also there are prosecutors that, това го има във всички европейски страни. That are tasked with monitoring, and there we also have cases when if there was a violation on the side of any of the stakeholders, they were. Но ако сравните цените на километър метро, ще видите, че в България ние строиме два пъти, три пъти по-ефтин, отколкото в другите държави. But if you do that comparison of the pricing of 1 kilometer of subway compared to other countries, you'll see that we have constructed ours at a price that's 3 times lower than what it would have cost in other countries. Влаковете са ни Siemens. Our train, управлението е френско. Our train cars are Siemens. Картиците, които купаят, са немски. Откъде идва по-голямата разлика в другите държави? The drill machines are Japanese. So where could that difference in price then come from? Кое е различно? What's different and how did we manage to achieve a 3 times lower price? Направете един материал по тата. Maybe it's worth also doing an article on that. Какви ще са разликите? To see what the differences are. Да видим какви са разликите. See, I'm curious as well. Тогава да мога и аз да почна да говоря за корупция.
that's when I will also have grounds based on your report to speak about corruption. Лесно да говориш за другите. It's easy to speak about the others. Правете, ще видите. But if you do that comparison, that survey, you'll see for yourself. България средно около 40-42-3 милиона евро километър. In Bulgaria, on average, a kilometer of subway to construct is between 40 and 42 million with all the expenses involved. Другите държави от 80-90 милиона нагоре. In other countries, as far as I know, the price is above 80 million per kilometer. Mm-hmm. При едни и същи условия. Подземята е едно и също. The conditions are the same. It's all the same underground wherever you are. Прави картицата. You have the drilling machine. Пробива. That bores the hole. Що смееш? Why are you laughing? Нещо ти минава през ума? Are you having other thoughts? No, it's all right. No, не. I have not thought so deeply about the cost of metro. Не се бях просто замислил за стойността на правенето на метро. Think about it. I will. Ще. Скъпи съоръжения. It's an expensive thing to construct. Okay, before we finish, we started at the beginning talking a little bit about... А кой журналист в България не е искал и не е направил интервю с мен? Че нямам спомен. Who is the journalist or who are the journalists that have wanted an interview with me and have not been granted such? I'm talking about a general thing that several people have said, which is that when you were doing interviews on, for example, television, they tended to be quite, what's the word? Not combative interviews, not people who are really pushing you on issues, because I can't do that because I'm not local and I don't have all the information, but local journalists were suggesting that usually you have quite a positive mood of interview. Въпросът ми беше базиран на по-общи коментари, най-вече от хора, които са в телевизионните медии, че когато или хора, които най-често са наблюдавали ваши телевизионни интервюта, където журналистите по никакъв начин не подхождат настъпателно към вас и по-скоро тези журналисти твърдят, че имате благоприятна среда, медийна среда, която ви се предоставя. Това е идиотско твърдение. That is an idiotic claim. И могат да ви свалят, да ви дадат всички мои участия. And actually, we can give you recordings of all my TV interviews and participations to see how and what I have been asked. Последното при Слави Трифонов. Maybe one of the last ones with Slavi Trifonov, for example. Why don't you watch that interview? The questions that I was asked. Няма журналист в България, който да е искал интервю и да не съм го дал. And there's not a journalist. Може да е веднъж, може да е два пъти, може да е пет пъти. There's not a journalist in Bulgaria to whom I've not granted an interview. To some, I've granted more times. To others, да не е правил интервю. Fewer times, but there's not a single journalist to whom I've not granted an interview. For not, това попита журналисти си е тяхна работа. Has not done an interview with me. So нито съм ги питал, нито съм им задал въпрос. And I've not even asked them. Няма нещо да не са ме питали. There's not a topic that they haven't asked me or broached with me. И понеже аз не искам да говорим общо за корупция, общо за свобода за словото, искам конкретни примери. Ето както госпожата питаме за GP Group, аз казах, мигновено съм разпоредил проверка, прокуратурата е спряла 14 милиона. And I don't always appreciate, and I don't appreciate talking in general about things. That's why I'm more insistent on talking specifically about specific cases with specific examples, as in the case with the question that your colleague here asked about GP Group and how I explained the actual facts. В неделя Съединените щати с нота са ме уведомили за... Immediately approached the prosecution and froze 14 million that were involved in that case. In terms of Venezuela... Съединените щати са ни уведомили за големи преводи от Венецуела към България. In the case of Venezuela, it was Sunday when we were provided information by the U.S. Law Enforcement Intelligence Services about large money transfers through Bulgaria. Вчера американският посланник, го чухте какво каза. And you heard yesterday what the U.S. ambassador said. На мига сме разпоредили
we again immediately службите и прокуратурата влязоха и блокираха средства. Services within law enforcement and the prosecution to investigate and to freeze the assets that are allegedly from Venezuela and Bulgaria. Съжалявам, че тук не са шефовете на английските служби. And I actually regret that the British investigation team is not here. Колко операции сме направили с тях? And to tell you about how many joint operations we've done with our British law enforcement and intelligence partners. В рамките на минути обменяме информация и действия. And we exchange information within minutes and we react immediately together with them. Да, бориме се с този проблем корупция, но той го има навсякъде в света. Yes, we. Коя държава е решила този проблем? We also have instances where we fight corruption, and there I don't think there is a single country that has entirely solved the issue of corruption as a problem. Трябва да създаваме нетърпимост към това недъкнова. We need to цялото общество. Instill intolerance towards. Как минаха изборите в Съединените щати? Let's look at another example. Където са ни символа на демокрацията и правовата държава. A democracy and rule of law country. Тръмп каза, Хилари е блатото на корупцията. Trump pointed to Hillary Clinton and said she's the swamp of corruption. Лично го слушам. I personally was listening to the news when that happened. Обаче, когато трябва да дадеш кое е корупция, тогава всички казват, ма то е общо твърдение. But then when the question was asked, so give a specific example of what you mean, of what is the, what corruption do you have in mind? Then the response is, oh, it's a general sense of it. Поръчкови медии журналисти. How about in your field? Които взимат пари, за да върват след тебе да те тормозят. Journalists that get money to basically pester you to. Когато бях опозиция. When I was in opposition, not in power. Пред моята къща всеки ден стояха телевизии. In front of my house there were constant outposts of водени от журналисти. That were there with reporters and TV cameras. Разболяха ми детето. My child got sick from. Така ли беше, господ? Having these cameras in front of my house. Помните ли? Was it not the case? Do you remember, Matt? По времето на Бареков и всички останали. During the time of Barekov and all others. А? Ми кажете му. Tell him, tell your British colleague. Изведнъж някой излиза и казва, ма той му задавали какви въпроси? Това, което ме питаш днес, това ме питат и българските журналисти. The questions that you're asking me now are questions that the Bulgarian journalists. И по същия начин отговарям. And I respond in the same way. Защото аз отговарям винаги истината. Because I always. Ако нещо не знам, там не знам. Direct, straightforward. If there's something I don't know, I will say. Но знам, че живота ми мина в да правя по моето разбиране добрина на хората. But here I'll say my understanding is that I've my life has София нямаше един фонтан, който да работи. With my efforts to try to do the best thing for the people in нямаше метро. In Sofia when I нямаше нито една магистрала в България. For example, when I entered politics there was no subway, 6. There was no highway. Now we have 6 highways. Че някой може да откраднал сигурно. Maybe there are certain ще го намериме, ще го хванеме, ще го арестуваме, за това са медиите също. Аз ги приемам като най-големия ми помощник. And one of my greatest aids and assistants. Защото те са свободни, отиват и намират are the media because they are проблемните точки. Free to go out there and и ние ги поправяме. And find the problems and иначе we then хората така са устроени, to, нали? To correct them. Всяка фирма иска да има печалба. From the viewpoint може, of any company, of course, their motivation is that they want the maximum profit possible. Всеки иска да укрият данъци сигурно. Probably и за това сме ние, и за това действително приемам и най-враждебните медии, като ми дадат сигнал, мигновено действам. That is why when I get a signal, I react immediately. Before we finish, I wanted to ask you about, we touched on it a bit at the beginning, but about the role of Russia in Bulgaria. And, you know, you're obviously, you've mentioned you think the EU is the best place in the world to live. But just in terms of Bulgaria's dependence on Russia, particularly in the energy sphere, and whether you see that as
a security threat to the country, whether you see that as something positive. And specifically, I was interested in this, the fact that in December we saw this fine for Bulgar Transgas, suggesting that they had, you know, they should have been more open and less of a monopoly. How do you see the Russian influence in the energy sector in Bulgaria? И последен въпрос преди да приключим, той е свързан с ролята на Русия в България, тъй като вие споменахте, че за вас Европейския съюз е най-доброто място за живеене, но знаем, че България е зависима от Русия в областта на енергетиката особено. Смятате ли това за заплаха за националната сигурност на България или го смятате за позитивен аспект? Казвам това и във връзка с декември месец, когато на Булгартрансгаз им бе наложена глоба, която трябваше да платят във връзка с злоупотреба с положение. Когато станах премиер от Русия за България, под Рабата, имаше три посредника, които вдигат цената. Here what I'll say is that when I became prime minister, back then, along the transfer of gas through the pipeline that connects Russia and Bulgaria, there were three intermediary companies. Три фирми. Three companies that served the едната беше на бившия канцлер Шрёдер. In the transmission of gas. One of these companies belonged to the former German Chancellor Schroeder. Тирач, ако тук е Русия, тук е България, на три етапа се дига цената. Тук е влезе тук. To put it simply, if you have Russia here and Bulgaria here, there were three stages where these intermediary companies were located, and that would result in a three-time increase in the price of gas from Russia to Bulgaria. Тогава си създадох най-големите врагове. And it is exactly that time when I tackled this issue that I generated some of the strongest enemies for myself because I нямаме посредници, това свали с 20% цената на газа. Eliminated these middlemen, so to speak, these intermediary companies, and we started receiving our gas directly from Russia to Bulgaria and lowered the price as a result of that. Разработваме находищата в Хан Аспарух. Secondly, we have also been working on developing our own gas and oil plays. The one example that I will give is the one in Khan-Asparuh, in the Black Sea. This is another area where I'm, as a result, generated major enemies for myself. Там действа консорциум от Total, Repsol и OMV. There, the exploration works трети сондаж, are done by the consortium of Total, Repsol and OMV. А вчера започва сондажа, тук е сондата, я приехме на Силистар. And yesterday was the start of exploration and development works by Shell at the Silistar play, which is closer to the border with Turkey. Shell. The Shell company, which you също all know. Да... But specifically that fine for Bulgar Transgas, do you think that was fair or do you think that was unfair? Does it reflect the Russian конкретно monopoly? За наложената глоба на Bulgar Transgas, смятате ли, че това бе справедливо или беше несправедливо? Считам, че не е справедливо. I don't think it was fair. Защото нямаше как дори да обясним на българите, че искаме да продадем тръбите. There was no way for us to explain even to our own public that we wanted to sell the pipelines, the pipes. И затова приехме глобата. And that's why we accepted to be fined. Но за да ви обясня за енергийната независимост, ако слушате. But also here is a time when I would like to explain a little bit about energy independence. С тези две находища България ще е днес 100%, 1000% независим. If we manage to develop these gas and oil plays that I mentioned, these gas plays, Bulgaria will be not 100%, but will be able to achieve 1000% independence. Ви изброих четирите фирми, които работят. Total, Shell,
Rapsol, испанската, и ОМВ австрийска. And you heard me mentioning the exact names of the companies that are working on these plays: Total, Rapsol, OMV, and Shell. Изградихме интерконектор с Румъния. We also работи. Constructed our interconnector connecting us with Romania. Сега сме пред строителство, започване на строителство, търговете върват в момента за тръбите. And currently за интерконектора с Гърция. In terms of the interconnector with Greece, now we are in the procedure for the tender for подменихме всички компресори с американски компресори. Also in terms of our gas transmission network, we have replaced които са реверсивни. All the compressor stations with state-of-the-art US ones. Така че и от Гърция към България да може да ви газ. Of gas, so that we can also have the other direction of flow. Изградихме връзка интерконектор с Турция. We also have да може и оттам да върви към България. With Turkey, so that we can also have gas coming from there. Имаме подписан договор с Азербайджан за 1 милиард кубически метра. We also have a signed contract with Azerbaijan for 1 billion cubic meters of gas. Имаме две американски централи, които работят на въглища. We also have two American thermoelectric power plants, AES и Contour Global. Plants, AES and Contour Global that operate here in Bulgaria. Така че действаме в процес диверсификация на пълен обем. So we are working in the direction of achieving full diversification in the energy. На Галата имаме наше находище, мисля, че английска компания, която го управлява 10-12% от сегашните ни нужди ги взимаме от там. Also at the Galata site, I think it's a British company that operates that source. That's where we get what we need about to suffice 10-12 to fulfill 10-12% of our needs. But in the broad picture, is Russia a not just in the energy sector, but do you see Russia as a strategic threat to Bulgaria, or do you see it as a friend? That, I mean, are you in the group of nations that would like to have be a kind of bridge between Russia and the West, or do you see Russia as a threat to the country? В общ план и не само в областта на енергетиката, смятате ли Русия за стратегически враг на България или по-скоро за приятелска страна? Вие с кои страни се идентифицирате, по-скоро с едните или с другите, които предпочитат да са като мост между тяхната страна и Русия? Въпроси са точно като Меркел, Орбан. Your questions are dichotomies, Merkel or Orban. България има специфика и тя е в това, че огромният страх на народа и винаги е бил насочен след турското робство. Русия е сочена като спасител тогава. There are idiosyncrasies, specific aspects of Bulgaria, Bulgarian history and culture that need to be taken into consideration when responding to a question such as this. The innate fear in Bulgarians that exists related to our past, having been under Ottoman rule and subsequently the Russians have been viewed and perceived as the liberators of Bulgarians from Ottoman rule. 4500 паметника на загинали руски войници в България. In Bulgaria also we have had about 4500 monuments to commemorate. Дълбоко е заложено в обществото като признателност. To Bulgaria's independence and liberty, and this is something that our society. В този смисъл да кажеш, че Русия е враг, е абсолютна грешка. So it would be an absolute mistake to say and claim that Russia is. В същото време аз и моята партия сме на 100% евроатлантически ориентирани. At the same time, my government and my political party, we are 100% aligned with the Euro-Atlantic organizations. We are изключително oriented towards the EU-Atlantic надежден партньор. We are a reliable partner. И не случайно, че България има българо-американска военна база. Не натовска, българо-американска. And it's not by chance that on Bulgarian soil we have a US-American
military base, not a NATO base, but a US American facility. Ръководството на Русия знае, че България по линия, когато управляваме ние, евроатлантическите и ценности, и ориентация не подлежат на коментар. And I do think that Russian leadership is aware that when we are in power, we will never ever undermine our Euro-Atlantic values and orientation. И знаете, че затова беше наложено но и спирането на атомната централа Белене, Южен поток, на Бургас, Александрополис. And you know that as a result of this alignment of ours, this led to the termination of three Russian projects. The Belene nuclear power plant, the South Stream project, and the Бургас-Александрополис pipeline. I wasn't aware that you're saying those projects have terminated. Аз не знаех, че тези проекти са били анулирани. И как не знаех? Но Белене е било възродено. Кога е било възродено? When was it restarted? Белене купихме реакторите, защото ни осъди съда в Париж. In Belene, the only thing that had to happen was for us съда в Париж, арбитражния съд отсъди, че руснаците трябва да ни продадат реактора. Because the Russians Атомстрой Спок. To court and the international... И ние платихме миналата година 1,300 млрд. And the International Arbitration Court ruled that we had to purchase those. И в момента имаме два чисто нови реактора. In spite of the termination of the project. 3+. And we had to pay out 1.5 billion euros. So now at the Danube River. Дали сме над 3 милиарда. We have these two reactors that are being stored because we have to. А не ги строим. Overall spent 3 billion on this terminated project if you have to evaluate. Това не го знаете. За GP Group знаете, което е на толкова сравнение с милиардите на това, а това не знаете. GP Group, 2008 година, нали, бяха нови инвестиции. But, как нови инвестиции? То, че не се е приключил проекта. Как не се е приключил? What do you mean not terminated? Само ни осъдиха, ние го спряхме и защото го спряхме, Атомстрой експорт ни даде на съд Париж. And here just to clarify, because it seems that you're not aware. И парижкият съд, арбитражен, отсъди България да плати 1,300 млн. Лева. Because you're not aware, we stopped the project. That is why Атомстрой експорт 360 хиляди лева на ден лихва. Took us to court at the Paris arbitration court. The court ordered us to have to pay damages to the Russian side to purchase those reactors for which we paid 1.3 billion leva plus on a daily basis of 340,000 leva per day in interest rate until we pay out the whole sum for those reactors. Българският данъкоплатец в момента е платил над 3 милиарда, това са 1,5 млрд. Евро за два реактора, които заради And basically, санкциите и всичко останало ние не ги строиме. The Bulgarian citizens, this is based on their Увитив money, на Илон, had to pay 1.5 billion euro as a result of costs in damages for terminating that project. But we had to за Южен поток не сте чули, че е спрен. And you've not heard about South Stream having been terminated by us? Той стана турски поток, да. It has become now into Turkish stream. НАТО-вска Турция прие това, което България не прие. So basically NATO member state Turkey was accepted and was allowed to accept the stream that Bulgaria was asked not to accept. А сега гръцките колеги бяха в Москва да искат от турски да стане гръцки поток. And now the Greek colleagues were in Moscow asking for Turkish stream to be turned into Greek stream. Това не го ли видяхте? Did you not see that? А? Видяхте или не? Did you see it or not? Да. Yes. Е, кой е най-евроатлантически партньор до този момент? Who is currently the most Euro-Atlantic aligned? А да гледаме фактите малко. Let's look at the facts, please. Фактите какво казват? What do the facts show? От коя страна сме? On which side are we? Като ги слушате. When you спряно, Белене. Спряно Южен поток. Спряно това.
that we've terminated three Russian energy projects. You don't sound very happy about it. Sorry? You don't sound very happy about it. Но вие не звучите много доволен от този факт. Защото загубихме много пари. Because we lost money because of that. За да people's money. Спасяваме Украина. So that we can save Ukraine. Ами съм щастлив, защото натовска Гърция и Турция не искат това да го правят явно. And I can't be too happy because it is evident on the other hand that NATO member country Turkey and EU and NATO country Greece on the other hand задават въпрос. Going in a different direction, so the Bulgarian public is asking. Защо когато от Русия отива в Турция газта е добре? They're asking me why when the gas is coming from Когато от Турция в Гърция и Италия отива е добре. When the Russian gas is going to Turkey. А през България не е добре. Or Greece or Italy, it is okay, but when it was meant to go through Bulgaria, it was not okay. Как да го обясня? So how do I explain that? It's your job, not mine, but it's, yeah, for sure there is lots of hypocrisy about business links with Russia. Това е, да, вашата отговорност. Това е вашата отговорност отвъд моите компетенции, но наистина има и тогава, отвъд вашите компетенции, въпросът трябваше да бъде, вие спряхте тези проекти, които ви нареждат от страната на еди кои си държави. But then you should have formulated your question in a different way, maybe. Okay, so we know you terminated these three projects, so that is why most probably I assume you are on the side of this and this. Or not, yes. But you did not do that. Така да е интересно. It would have been as interesting. Fair enough. Okay. Прав сте. Is there anyone that you would recommend speaking to in Bulgarian authorities about the investigation into the Gebrev case? Is there anybody that we could talk to that from the prosecutor or the investigators that might be able to give a little bit of information? И сега, бихте ли ни препоръчали някого другиго, с когото да говорим, било то от прокуратурата или от представителите на разследващия екип на България, които разследват случая Гебрев? С главния прокурор. Когато прокуратурата работи, никой от МВР или от ДАНС не могат да дадат информация. Само прокурора може да определи каква информация се даде. And I do think it's best to speak to the chief prosecutor because when the prosecution is overseeing a certain investigation, mm-hmm. the representatives of the Ministry of Interior and the State Agency for National Security cannot speak. Искате да допуснете ли или това беше някаква политическа тактика? Как може да ми го обясните сега? Са минали малко години. Аз съм демократ. Ма истински демократ. Изчитам, че да стоиш на този стол, ти го дава народ. Ма никой не ме прави. Аз съм пожарника, каратист. Въобще не ми е минало през закона, че мога да занимавам с така. И даже такъв живот ми е труден. Когато имаше напрежение, аз отивах тях, ето и управлението заповядайте. Управлявайте. Хората пак не избраха първи, но те управляваха втората и третата партия. И се срина. But we've had instances, преди две години пак имаше напрежение и те къде викат диктатор, бил диктатор или да ли. Пак отива, ето ви оставката, заповядайте, управлявайте. Отиваме на избори, пак ги бихме. Какво да направя? Кажи, какво да направя? Его, сега продължават социологическата агенция и дават, че сме първа сила. Now we continue with sociological surveys that again are showing that we're the first political party. Толкова години управление. After so many years being in power. Но това, което сме направили, то се вижда и това има проблем. But what we've achieved is visible and I think that is the problem of our opponent. Карат си по магистрали, музеи, паркове, градини. Highways, parks, училища, детски sports facilities, schools, зали, kindergartens that were refurbished,
София нямаше спортна зала. София did not have a single sports hall. А сега има световни първенства. Така че, въобще не правихме сметка да се връщаме. Нито първа, нито втора път. Исках да остана в опозиция. Те само приказват. And they only speak against като us. Nothing to show. Покажем това, което сме направили ние и какво сме направили. И затова те говорят само в такива имагинерни величини, нали, като кажат свобода на словото. Чакай, кое, как го измерваш? That's why they also prefer to only speak in such abstract imaginary concepts. Ако okay, твоя шеф ти каже да не ме питаш нещо, аз не съм виновен. Или обратно. And that's why I say, give me a specific example. Okay, if your boss has stopped you from питаш? Asking me something, that's one thing. Whatever you ask me, I will answer. Няма неудобен въпрос за мен. There's no question that I find uncomfortable. Няма нещо, което може да ми е грешка. Nothing that I wouldn't respond to. Но ще кажа какво ме е мотивирало да го направя по този начин. Maybe there are instances where I've made mistakes, but I would always explain what my motivation is behind any decisions. Като ми кажеш, че е грешно, and then if I am веднага сменям постановление, връщаме се назад, продължаваме по правилния начин. That show me that I have made a wrong decision, then I correct my decision. Кой счита, че е безгрешен и че само това, което той мисли, е правилно? Is there someone who is free of making mistakes? I think there's no one that is perfect in that way. Is it a rhetorical question? Да, ми може той да мисли, че е безгрешен, аз не мисля и така, че се... You might think that you're perfect without any mistakes, but I'm trying to do my best. Добре. Okay, thank you. Добре, благодаря ви отново. Всичко добро. Всичко добро. Добър ден.